Деляна Митева от спортин клуб Сезан спечели шампионската титла за девойки младша възраст в категория до 56 кг на държавното първенство стил К1. Нико Цонев спечели сребърен медал в категория до 54 кг при уношите младша възраст. Тихомир Господинов е втори при състезателите до 57 кг при уношите младша възраст. Християн Андонов също е втори в категория до 63 кг и половина при уношите старша възраст.